Аз имам една много дебилна снимка, даже не знам откъде имам. Значи от още от кога? На 10 или на 12, не знам. Ужас. Good luck. Сега ще има колко good luck. Аз с тия фешън дрехи. Просто съм... Я да те видим, Кирче. Къде си, бе, Кирче? Ето те. Как името на брат ти в GTA? Баумлапа, както виждате. С Кирче стайл. Така. Я съм за тебе, ужас, бе! Някакъв... Да, то ти си го пуснал с къстъм, бе. Кво искаш, бе, бате? Ти ма умен ли си? Бум, бич! Това виж колата как ти си стреля. Е, какво ми си стреля? Това беше буста. Да, да, то ме размазах отзад! Пак хубаво, че не... А това с чекпоинтовете ми още бъгнато. Нямам идея. Е, ти от ли си, бе? Той е нарочен му ударат. Да, да, аз направил съм DNF. The DNF King. It's here. To make you laugh. Like a motherfucker. Така, аз съм тука. Добре, бе, аз съм DNF, не ми пука. Направо лесвам след малко. Леле, what the fuck? То смърдливото ми зенторно нищо не може. Наприко така, че да не е смърдливо. Мръдни се, де! Стара... Мале, тоя направо ме качи на... Аз стара втори заради тебе! Смръдло! Интересува съм на последно място. Смръдло! Къде е тоя чекпоинт, бе, човек? Къде е тоя тъп чекпоинт? На сградата ли е? О, фак, аз фалим от сградата ли е чекпоинта, бе, човек? Да, бе, ти бавен ли си? Ама през кокчето ли минаваш? Еми не, през... Оле, ужас, ужас, това е много факъм, но трябва да го... Еее, човек, бъгна, бе! Да, съм на 10-та позиция, много яко. Не мога да взема факъния чекпоинт, не мога да взема факъния чекпоинт, чутка, че. Аре, демен, аре, демен, мръдни! А. На 6-та позиция, what? Как не мога да го оцеля, бе? Парите струват ни се за GTA, много ясно. Какво прави тоя, бе? Какво правите, бе? Ох, аз се отказа след малко, аз се отказа. Арде, мръдни! Аз му очаквах така да е ужас. Аз мислих, че нещо нагоре трябва да се кача, то... Добре. Човек, аз съм на трета позиция. Бат ужаса. Не мога да го оцеля 10 години това чудо. Ужас. Видяхте къде си изтърбуши. И това мина ли го? Да, бе, аз съм на трето място обаче. Защото няколко път се блъскам като пълен дебилак. Аз съм зад втори обаче. Тука сега като стане блъсканица би трябвало да извадя късмет някакъв и да... А, ей сега тука станах втори. Фу! Да! Не! Това всички го направих освен мен. Освен аз. Кво стана, бе? Това също не виждам. Оо, фак! Абе, то спич, то спич, така ли си опитва да хвари чекпоинта? Като скача ти, ебаваш ли се, бе, мен? Добре, ти на коя позиция? Сега съм на четвърта. Съм на втора. Не!
Дай пари, брате, си ето Нигова, не може да се дават пари. Нали знаеш? Фаак! Той първият май е завършил. Да, първият е завършил. Значи аз трябва да съм на втора. Фак. Фак и на втора няма да бъда. Здрасти, спринте. А, обръщи се, бе, скапала кола. Не бе, как ще се от... Чувай, това е толкова брутално тъпо направено. Значи... Добре, така не мога да го видя, обаче... Не мога да го... Тия чекпоинтова ме дразна така, как са на квадратчето. Това как да го правя, не знам. Амен, отдори ме! О, ужас, Аймен, отдори ме, аз ще откача още на първото състезание, бе, човек, аз ще откача на първото състезание. Аз имам шанс за трета позиция, по принцип. Правя две състезания. Защо не се преобърна, бе? Стига де, мен, стига де. По-тъпо състезание не съм виждал. Брат, следващото състезание ще те кикна, защото... Кво правиш, бе, човек, кво правиш? Тъкно го правих, тъкно го правих. Аз ли? Да. Застанал се като някой дебилак там. Ама ти не си ли завършил? Не съм! О, имам шанс да те изпреваря, значи. Сега мисля, че го направя това нещо. Аре, пай, бе, ще направиш. Так ще пана, аз съм про, бе. Аре, аз финиширам. Финиширай! Готово. Ня! Без къстъм кола. И какво това, бе? Разгеле! Разгеле! Директно на финиша си кацам, почти. И най-накрая. Не, бе, просто не искам да се показвам. Айде, тука са ти еднакви моторите, давай. Всички са с еднакъв мотор и не са къстъми. Да те видим колко си про! Про такъв, но... Е, с мотор може да не съм про, все пак. Не знам. Кирче стайл! То с мотор аз единствено на PlayStation съм играл. И лятото играх малко от твоя акаунт. Хакочу! Пауър! Влад, защо това е забило? Този е без мотор, ужас. То аз никога не съм правил лоу райд мотор. Никога не съм го правил. И аз никога не съм правил. Нямам си напредстав как се прави това тъпо нещо. И аз нямам идея как се прави. А. А не е толкова трудно. А лад, това трябва... Оооо, човек, това ще е брутално яко. Аааа, много е трудно това, бе. Бама по едно ниме, много ясно. Това ще е трудничко. А, задържах се, бе, супер. Оооо! I'm doing it! Неееее! Дървото! На мене това тук ми е проблема. Неееее! Как ще изпадна? Аз минавам, бе, по дяволите, аз ко минавам. Падни, бе! Не, чакай, има още препятствие тук. Кво? Кво е това, бе? Падна ли? Чакай, чакай. Някакви храсти има. Не! Преграда! Някаква преграда има по дяволите! Тук сега какво да направя? Какво трябва да направя тука, бе, човек? О! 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 Супер! О! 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 Нееееее! Аааа! Това е прецакано! Аз сега ще ти кажа, аз съм стигнал до там почти. МЕН! Ти е бала си се, бе, човек! Той ме пречука накрая, бе! Там! Където и да било. То аз почти навсякъде си карам бам, обаче там пак изфърчам, не знам защо. КАКВА?! Добре, човек,